Здравей, мишаче! Как си? Понеже каза, че нямаш време да се филмираш, аз реших да се филмирам и да ти покажа как съм се филмирал. И общо взето да разкажа на бързичко какво се случва с мен и с ноздрите ми. Така. Общо взето нищо интересно, вкъщи работа, но понеже съм си на работа вкъщи, си седа само вкъщи. Правя някакви тъпоти от време на време. Почнах да колекционирам Hot Wheels. Не се захващай. Не е толкова скъпо, обаче е много досадно да ходиш да ровиш и да търсиш, но такъв е живот. Трябва. Иначе, сега ще ти покажа с какво съм. Това е свръхлуксозният ми джиб и се захванах, може би съм ти казвал, ама ето да видиш, да го изолирам звуково, шумово и всякакво. Тук, както може би забелязваш, го е нахапала малко мушиката, но това на пролет чечунива ще го кърпи. Но като цяло, ето, съм го изолирал. Звуко, термо и не знам си там още какво. Не знам дали ще има ефект, не знам какво ще и как ще, но съм се постарал и от тази страна. Ето тук и пода и от тази страна, ама тук съм сложил вече корите. Тя ги сложих ония ден, защото тия бяха тук, а пък ето тези кори, които са отгоре върху багажникът на супер луксозната ми джипка. Ето това е багажника на джипката ми и само искам да видиш. Оригинал да. Така, отделно, ето там, отдолу. Не, че те интересува, но ето тук, ето се вижда, малко прокапва и ме дразни. В смисъл, не тече, а капчи. Не мога да го видя от... Видях го откъде е. Ето тук. Така, добре, браво. Но ще го ремонтирам с манол. Също ти ще питаш какво е манол. Ето го манол. Ето това е манол. Та манол ще ми помогне да го изремонтирам. Ако манол не ми... Знаеш какво ще? Ще трябва да се сменя. Но поне не е трудно. Та, както и да е. Общо взето, това е. С това занимавам. Наприх някакви инвестиции, такива малко по бъдещи, така да се каже. В смисъл, купих акции, купих някакви работи и сега съм без 1 стотинка. Толкова съм беден, че дори бедните идват да ме питат, имаш нужда от пари, братчето ми. Но, такъв е живота. Иначе гледах там за басейна. Момент. Шапка ти свалям. Направо е станало един път. Ако беше тук, щеше да направиш и моят басейн. При това щеше ми направиш къща, при това щеше ми купиш и местото за къща, защото както може би се сещаш, нямам нито место за къща, нито пари за басейн. Не, че имам пари за место, но така както и да е. Сета. И така, общо взето това е. Няма нещо интересно. Бора се с килата, свалил съм 20 кила, бием си инжекции всеки ден. Общо взето имам тежка сън на апнея, трябва да почна спа с апарат. Нормалните неща за тия години, какво ти кажеш. И така, това е, братчето. Друго интересно няма покрай мене. Чакам ти да разкажеш какво се случва с тебе, какви неща са ти на главата, кой те тормози, какво се случва, децата, жената, кучето, Цвети, там всичките, как са покрай тебе. И така, иначе нещо друго интересно. Не, бехме летото в Испания и ми липсваш, и наистина ми липсваш. Не сме се чули, не сме се виждали, сигурно ще стане половин година. А ти като ходи до Мексико, бати, и вече не може да се говори с тебе, да. Така, малко нещата. А ето тук може да видиш, съм направил, ето тук, това. Ето тук, това е олекотение. Ми виждаш пръстчето. Ето. Пръстчето, това е олекотяване. И става много бърза. И лети. Летя с колата, нататък. И така. Оставам те. Ако имаш време, драсни някой влог и ще се чуваме. Виждаме и така. Айде, мишачето, лека.